За чувството на недостатъчност. Това е едно от най-дълбоките и често срещани предизвикателства, които човек може да изпита. То може да ни попречи да живеем пълноценно, да взимаме уверени решения и да се свързваме с нашата истинска същност, с нашата автентичност. Защо това е така? Корените ще разгледаме какви могат да бъдат първопричините или корените, за да имаме това чувство. За да разберем и трансформираме, е много важно да погледнем към причините, които са а, причинили това състояние на несамоувереност. Как се поражда това чувство на недостатъчност? Има няколко аспекта, които може да ги причини. Може да бъдат ранни преживявания като травма от вътрешното дете, като сме били малки и сме чували някакви коментари. Примерно някой е изработил нещо с неговата си детска креативност и фантазия. Може да е било с някакви материали от вкъщи, тенджери, тигани, примерно и си бърка детето, някаква манджичка, играе и е чуло, че казват: Тук какво прави това? Няма нищо вътре, нищо не става." Ето това е един много лекичък пример, който всъщност не е директно обида, така да се каже, но възприятието на детето може да остане така, че да създаде това чувство: нищо не правя или това, което правя, не е достатъчно. Не е достатъчно, защото няма наистина продуктите, няма наистина вода, няма наистина нищо в тая тенджера. Аз работя просто в момента с моята фантазия. Разбира се, детето в тази възраст не си го мисли това така, но това са едни такива подсъзнателни програми, които остават на подсъзнателно ниво в човека. Друго може човек да е изпитал критика или липса на одобрение в тази възраст, което най-вероятно всеки един от нас се е сблъскал по един или друг начин. А, Примерно, аз съм искала да направя някакъв жест към някой, но в детската си сръчност или несръчност съм го направила по начина, по който в момента мога или в момента ми е било допустимо да достигна до нещо. Но то е било наистина от сърце, от душа съм искала да зарадвам някой. И го подаряваш. Това може да бъде някаква картина, нещо от пластилин, теми елементарни неща. Но в същото време човек казва: какво е това? Да, благодаря, но не разбирам какво ми даваш, не разбирам какво е това, което ми даваш. Или, ама виж сега, това може да го направиш точно по този начин, тогава то ще бъде красиво. Ама какви сте е дръсканици, нали, тук е. Постарай се малко, това не е добре. Най-вероятно всеки е преживявал нещо подобно през детските си години. Сега се сещам аз за един пример от моето детство, което всъщност не е свързано с моите родители, но пък е свързано с а, учител от училище, който примерно аз много, много обичах българския и литературата. И обичах и учителката, която предаваше този предмет, но не знам как се беше получило, така че аз нямах домашна в този ден. Не съм разбрала, някакси не е достигнало до мен, нещо се е случило, но със сигурност не беше нарочно. И аз получих такова наказание, заради това, че нямах домашно, изпитваха ме просто го усетих в себе си като силно негативно чувство. От тази любов към български литература и към тази учителка в мен се появи едно чувство, че аз всъщност не съм достатъчно добра за нея, за да ме оцени. И плюс това хората не правят никакви компромиси
и не приемат никакви оправдания, макар че то дори нямаше оправдание, защото аз винаги съм си подготвила всичко, но в този ден аз получих двойка. И от този ден нататък аз наистина започнах да м, имам едно такова скептично чувство към дадения учител, а също и към неговия предмет. И някак се все нещо имах чувство, че не е достатъчно това, което правя. Защото са ме критикували или просто съм усетила това неодобрение, което наистина от моя страна не е било дори нарочно, което оставя наистина трайни отпечатъци в детското съзнание, а след това и в подсъзнанието на възрастния човек. Друго нещо, което може да повлияе на това, че имаме чувство на недостатъчност, е когато постоянно се сравняваме с другите. И както знаем, сега се намираме в ерата на социалните мрежи, която все повече успява да подхрани и това усещане, че не сме достатъчно добри. Ето виж този как прави това, онзи е постигнал онова, а пък аз къде съм и всъщност искам да направя нещо различно, но може би не ми стигат знанията, може би не ми стигат уменията, може би не е достатъчно това, което знам, може би аз самият не съм достатъчен, може би не мога да говоря пред аудитория. И здравей, Мария! Здравей! След малко се включвам с камера. Една Добре, секунда. добре. Да. Та в момента говорих за че чувството на недостатъчност също много често може да се появи и от социалните сравнения. Това, че се сравняваме с други хора или във времето на социалните медии, как виждаме кой какво е постигнал, кой как изглежда и се задаваме много често въпроса, ама аз къде съм? Значи не ми е достатъчно да направя нещо, не съм достатъчно привлекателна, нямам достатъчно знания, нямам, може би, достатъчно умения, за да постигна това. Една от друга точка, която също може да достига до чувството на недостатъчност е перфекционизма, което абсолютно също има влияние от нашите ранни преживявания като дете, когато това, което ние сме създавали, не е било оценено по този начин, по който ние сме, като дете, сме искали да го дадем. И с коментарите, критиката и липсата на одобрение, това, от което сме направили, защото може би толкова са ни били възможностите тогава, защото такава ни е била фантазията тогава, но с това неодобрение от възрастните хора и показване, ма това се прави точно така, виж това, тук тази чертичка я изправи, кръгчето трябва да бъде така правилно, химикала се държи по този начин, моливите се използват по този начин и се създава едно чувство, че трябва всичко да бъде перфектно, иначе няма да ни одобрят. Щом не ни одобряват, отново имаме това чувство на недостатъчност. И попадаме в един капан, който все ни води до разочарование. Не било то в професионално изразяване или в взаимоотношенията ни с хората, или в която и да било сфера и посока. Но искаш ли да се включиш? Имаш ли да споделиш? Имаш ли ти такова чувство на недостатъчност и в кои сфери се проявява при теб? Добре, може би след малко. Но за да преодолеем това чувство, можем да предприемем и някои други мерки. Здравей!
само че не те чувам. Да. Сега, докато слушах какво казваше за перфекционизма или че се не знаеш достатъчно, или че нямаш достатъчно опит, днес имах много интересна случка. Ходих да си купувам едни карти, такива като таро карти. И така доста... И имаше две жени на касата и те започнаха да ме питат дали мога, нали, да направя такова, нали, четене или се води, как ще казва. И те даже аз казвам ми, нали, почнах да й обяснявам. Там аз си мисля, нали, съвсем нормален разговор и те започнаха да ме питат дали аз мога на тях нали, да й направя такова гледане по таро, нали, картите и те дори искаха да ми платят, обаче аз казвам, аз, нали, само на себе си, и, не, нали, и въобще, и те казаха, ама ние имаме проблеми с децата, нали, в смисъл, имаха нужда, нали, и аз казвам, ми, като реша, викам, ще ви се обадя и направо изяд, защото не съм правила, нали, на някой, пък и особено да ми плати, просто това е перфекционизма, просто недоверието, че мога да се справям. А ти правила ли се четене на карти или просто интуитивно се взе и искаш да ги пробваш? Ами всъщност не съм на таро карти, не съм правила, но просто доста добре се справям като отворя карта и получавам информация и информацията е доста правилна. Но не ми се е случило, нали, да правя четене на някой и пък и да ми платят. Така. Това се, нали, смисъл, ако се бях доверила на интуицията, защото има много случки, които са се получава, в смисъл, информацията идва и е правилна, но просто доверието от моя страна и перфекционизма, нали, че той трябва да имаш опит, нали, хората все пак се доверяват. Но не знам, беше доста така несигурно. А сега, като осъзнаваш ситуацията, би ли го направила следващия път? А, ами, честно казано, да, но не би казала, че ще искам да ми платят, нали, защото в случая аз, нали, по-скоро бих решила да помогна, но като нямам действително опит. Секунда. Изключвам само за секунда камерата и се включвам. Добре. За да преодолеем това чувство, много е важно да направим осъзнаване на нашия вътрешен диалог. Какви мисли ни минават през ум, когато се чувстваме недостатъчни или не готови, за да направим нещо, от какви чувства и от какви емоции се предизвиква то. Това, което може да помогне като мисъл е мисълта, която аз в момента имам. Бих ли и я казала или споделила на най-добрия си приятел? Бих ли го посъветвала по този начин, както моите вътрешни мисли ме съветват? Да. И това много често се изразява в нашите начинания. Когато искаме да променим всъщност живота си в някаква посока или се стоим вече на една работа толкова години, там ма не ми е хубаво, и знам, че искам промяна, ама какво друго? Аз не съм, може би не съм достатъчно, нямам се, може би не съм достатъчно подготвена, може би тук сега са ме приели такава там каквато съм, в друга фирма или в по-добра компания, може би няма да се справям, или пък искам да се променя в съвсем нова посока, но не съм работила в тази сфера. Имам знания, имам умения, които са опитност от
всички други сфери, които съм преживял, но не ми достига нещо да направя крачката. Имала ли си такива моменти ти? Микрофончето само. Мисля, че днешната ситуация е показателна смисъл прекаленото мислене. То дори не беше и мислен, аз просто бях много изненадана, честно казано. Нали? Те ме заговориха и, нали, и като дойде, нали, като казаха, че ще ми плащат, и аз казах. Вместо просто да се отворя, нали, да кажа да, нали, или каквото и да е било и да видим какво ще излезе, то дори не бях и в главата, просто тръгнах. И мисля, че дори и в моя случай аз искам да тръгна в друга посока, но интересното беше, че просто мисля, че това ме спря, защото аз нямам опит и не искам, нали, а, не да ги обърквам, обаче казвам сега с какво, нали, пълно четене ще направя, нали, не ми се е случвало, нали, макар че съм доста, нали, с интуицията съм доста добра, но някак се не се доверих на себе си. Мисля, че е Да. доста И, показателно и факт. точно по този начин, между другото, наистина, ам, сега не се сещам за точен пример. Може би докато говоря, може да се сетя за нещо. А, много често се случва човек да получи някакво предложение от някакви хора за някаква работа, за някаква сфера, за нещо, което така е съвсем очаквано от нищото. И човек се дърпа. И не се отказва. Точно тази ситуация, която ти си я преживяла в момента, нали, тя е свързана с в случая с карти, но точно тази ситуация е много често срещано явление, когато дойде някъде и така изневиделица нещо различно, човек се мечтае за нещо различно, бе така да ми се случи някакво чудо, някой да дойде да ми каже ето така. Обаче, когато се появи някаква ситуация, която е коренно различна от това, което сме свикнали да преживяваме и да мислим, изведнъж човек се дърпа. Ама чакай сега, не е толкова бързо. Аз не съм готов. Или какви ли са мислите там в главата. Дори не се дава, дори директно в момента затваря вратите. Цак, затваря всичко и край. Дори не се дава в момента тази възможност. Ама наистина ли, примерно, какво е предложението ви? Или пък ако ставаше въпрос за карти, нали, как ви хрумна, че нали, аз може нещо да ви... Ми добре, що пък да не пробваме и тук, нали, аз съм нова в това нещо, но пък ако желаете, нали, някак си по някакъв начин просто се даде на тази възможност Да, да се открехне на някъде. Защото точно това са нещата, които ни водят към другото нещо. То не е казано сега, че примерно с картите и вече ти ще станеш точно тази, ам, как го каза, точно този четец на карти, който предоставя на хората всичко това, което им е необходимо. Но истината е, че всяко малко нещо ни отваря вратата към другото нещо. И когато затворим това, което е дошло при нас, затваряме вратата и за следващите неща. Защото първо не знаем какви са тези хора, какво може да излезе от цялата тази ситуация. А, може би човек може да направи неговото осъзнаване и минимум, което също е супер важно да разбере, това изобщо не е за мен. да, Което също е супер ценно. да, Защо спестява време да се чудим и да се лутаме, кое е за мен, добре, поне едно наистина знам, че не е за мен. Или пък другата възможност е нали, да ти открехне вратичката към някаква си друга стъпка. Или пък да, някаква самоувереност. Или дори това, че си оставил в този момент на потока, на да, доверието и щом той е дошло при мен, има защо.
И в принцип Да. винаги има защо нещо да не се случва е така случайно, както казваме, Да. случайните неща. Да. Ами, сега с като те слушаме точно перфекционизма, нали? Сега значи трябва да сме перфектни, да знаем всичко от до. Те хората са усетили нещо, доверили се там, докато говорих и обяснявах. Но това е перфекционизма, наистина е това чисто ясно и точно перфекционизъм, нали? Че трябва да, нали, аз да съм супер, нали, да го правя с години, да, нали, да кажа да, давай сега да, нали. Но наистина изпусната възможност, действително, просто наистина е така. Което Мгм. също е много ценно в Да. момента това осъзнаване, защото другия път най-вероятно ще си позволиш. А, да, да, ми е интересно, да. Макар че аз бързо си ги позволявам, обаче явно като дойде нещо, което е лично за мене и направо, да, включи се перфекционизма и отрязах възможността. Да. Сега ще ти разкажа един случай за мен от вчера. Да. Пише ми една жена да практикуваме нещо си. Казва, обаче аз много бих желала да бъда в ролята на практик, нали? Ти да си ми като клиент. И аз казвам, добре, защо пък да не бъда клиент? И днес се случва срещата. И както тръгнахме с намеренията и така нататък, всъщност какъв подарък получих аз? Получих една уникална астрологична прогноза, какви са планетите, кое как ми О, влияе, кое откъде идва, кога е хубавото време да се случва това, кога да не правя нещо, когато съм го замислила преди този сега ретрограден Меркурий и Марс и тези планети, които се сменят на движението. А, това беше уникален подарък. Просто да. защото тя вчера ми писа, сетих се за теб и Защото аз виж. казах, и аз казах, добре, щом пък се е Да, сетила жената за мен, значи има защо. да, да, и ето. И И така. защото си казала да, и да, това е И си доверието. получих, абсолютно, Да, и си получих днес подаръка. да, Да, но това наистина е със състояния, които ти най-вероятно също се израснал в България. да, да, да. Да. И това е, не знам дали изобщо има човек, който не е минал през това. Защото дори ако не е от семейството, да кажем, че семейството е било толкова осъзнато и толкова така, че винаги да казва, нали, добре си се справил тук, или да оценяват нещото, което човек е казал, или сътворил, или направил с добро намерение. В яслите, детските градини и училищата, със сигурност всеки се е блъснал с това не е достатъчно добро, не е достатъчно нищо си, нещо не е достатъчно. Ти имаш ли такива спомени от твоето детство, къде кой нещо не е одобрил, а пък ти с такова чисто сърдечно се е искал да го направиш? Искала. Еми, перфекционизма, имам ситуации от детството, в което, например, съм получавала не много високи оценки и когато съм ги споделяла и се е реагирала много остро и с неприемане и с висок тон, аз съм била доста емоционална и недоволна от себе си, нали, че съм имала тези по-низки оценки и е било неприето. Имам друга ситуация, в която пак доста я премислях и направих крачка към нещо, просто и се вълнувах, че е нещо различно, но като споделях после в къщи, просто а, пак се подходи с едно викане и не,
и страх, нали, един вид, че нещо е могло да ми се случи, но не беше, например, да се подходи с то, с който да дойдат и да разговарят с мен и да кажат, нали, нали, хубаво е, че така си поступил, но в тази ситуация можеше да ти се случи нещо и така нататък. И имам такова преживяване, което имам, поне тези са, които си спомням на по-зряла възраст, в ученическите години. И, от, и мисля, че и не са само такива ситуации, ние като деца имаме такива моменти, в които се стремиме, нали, да сме изрядни, перфектни, за да получиме любов и внимание. Даваме повече, отколкото е необходимо като деца. И мисля, че са много случаите за перфекционизма. Но взима много. И това го усети като силна програма, която дори не ти дава и възможност да помислиш. Ето както с мен се случи. Аз дори даже и не помислих, нали, какви може да са възможностите. Ами просто веднага го отрекох, нали, защото го усетих като силна програма, нали, че един вид трябва да си перфектен, за да може да кажеш да на нещо. И нищо друго, ако не е перфектно, не е прието. Не е... Да. А точно това старание към перфекционизъм или да учим все още и още и още и още опитност и още там какво ли не, защото все нещо не достига, Да, за да направим дори една е такава среща, на която че сподели. А, да, тя ни отдалечава всъщност от нашата автентичност и уникалност. Защото а, ако не го направим така, както се очаква да. да бъде резултата, М, и с тази мисъл към резултата и реакцията на съответните хора, това ни отдалечава от нашата автентичност, защото аз тогава започвам да се старая да го направя това нещо по този начин, по който те биха го разбрали, по който те биха го оценили, по който те биха го видяли, Да. а не всъщност от моята вътрешна интуиция, женственост, креативност, М, знания, умения, по начина по който аз го разбирам. А да. всъщност, точно тогава, точно това ни прави всъщност автентични, уникални, Да. защото това, което си ти, няма М, нито един друг човек в този свят, но нито един друг. И точно ам, това, че никой от нас не е съвършен, е точно тази уникалност, която имаме в себе си. Въпросът е само да си позволим да я разгърнем, което пък неимоверно веднага идва с чувството на ама ще ме приемат ли. да. Затова пък идва работата с приемане към себе си, защото аз когато се приема с моята си автентичност, несъвършенност, но уникалност, такава каквато съм, тогава го излъчвам това навън и тогава точно срещам също хората, които го оценяват това нещо. Било то в работата, било то в отношенията. Какво се случва, примерно, ако не сме автентични или истински в отношенията? Представяме се за по-различни хора, такива каквито биха ги харесали. Примерно, примерно да говорим за партньорства. И се представям така, гримирам се постоянно, правя се, не знам, говоря по еди какъв си начин, защото имам някакво привличане, примерно, към даден мъж. Но го правя по начина, по който се мисля, че той би ме харесал. Но всъщност не е моята истинска същност. И се получават отношения, естествено. Има се там привличане, случват се нещата, минават те еуфорични състояния и така нататък. И след това човек се изморява. Просто няма човек, който да не се измори да бъде нещо различно. И започват да излизат тези емоции, като ама всъщност това, което аз не одобрявам в себе си, започвам да го виждам в другия и да ме дразни. М, Защото аз всъщност не си позволявам да бъда истинска към себе си и затова почва другия да ме дразни, всъщност. И той също започва да рефлектира
неговото съдържание към мен, става една лъжа в отношенията и едно тотално разминаване на нещата. Затова е толкова, толкова ценно и важно човек отначало да бъде наистина истинската си същност. И който отпадне, ама благодаря, значи тя ще се спестя много дълго време с такива опити и след... и какво идва още след това? След това започва да идва това, ама чакай, той ще се промени или тя ще се промени, ама тя беше такава или такъв, когато се запознахме, а пък всъщност сега, ама що ме бил такъв и някакви очаквания за онова време, което всъщност ние сме били всъщност ние, такива каквито сме. И тези същите неща спокойно може да ги приложим и в отношенията си към приятели, отношенията си към работна среда, когато се избираме работа или когато сме там, или промяната към нещо ново. Защото това е една от най-големите ни сили или смелост, кораж да изразяваме себе си такива каквито сме. А всъщност точно това ни дава възможността да получим точното си място в обществото, независимо от това, било то в работна сфера или било то в лични взаимоотношения и така нататък. Защото когато аз съм истинска, който ме приема такава, каквато съм, той вибрира на моята чистота и е привлечен от мен. Или аз съм привлечена от тези хора. А когато се старая да бъда някой друг, за да стигам, за да бъда оценена, за да съм перфектна, за да очакванията, каквито са на който и да било, тогава аз се самозалъгвам, но в същото време и получавам също и лъжовен живот. И тогава се получава пък тази незадоволеност, недостатъчност и тя няма как да се запълни. Което означава, че единствено когато аз сам себе си приема с цялото ми съвършенство и несъвършенство или съвършено несъвършенство, тогава позволявам всъщност и тази скрита част от мен да се покаже, която най-вероятно е много креативна, която най-вероятно има много знания и много умения, но аз се потискам, защото може би тя няма да бъде приета. Аз съм тук много съгласна, защото докато те слушам и едни неща идват и се разбират и мисля, че да, точно това е когато, основно е в детството, когато и в моя случай, когато съм била неприета, ти тогава вече се чувстваш, нали, че един вид а, си неприятен, че ти трябва да правиш нещо, ти се отдръпваш от своята същност, нали, от своята автентичност и ти си мислиш, че трябва да правиш нещо допълнително, нали, че не си достатъчно и ти просто се отдръпваш повече и повече и не е случайно, че после като имаш някакви взаимоотношения, нали, искаш да си някой друг, защото ти си бил неприят от самото начало и то растеш така и винаги нещо не е достатъчно. Не мисля, че има област, която да съществува, в която ти да се чувстваш наистина пълноценен и да се чувстваш себе си, защото тая липса там, нали, от неприемането от самото начало. И винаги се опитваш нещо да компенсираш, но ти всъщност загърбваш себе си и губиш себе си. Не само се загърбваш, но и губиш себе си. Да, и си губиш тази твоя вътрешна сила. Да, да. Просто А да. когато се загубиш вътрешната сила, какви могат да бъдат състоянията, че постоянно се бориш с нещо, за някой, Да. което всъщност ти дава една празнота, както има толкова много хора, които са супер успешни, имат, постигнали са много в живота си, но всъщност казват, имам всичко,
ама се чувствам празен или празна. И това е едно от основните неща, човек да се чувства празен и когато не си позволява да изрази себе си в неговата си същност и автентичност. Защото това е изморително да бъдеш това, което някой някак се очаква. И това като се замисля, особено като се случва на ранна детска възраст, ти просто не знаеш или просто не си даваш сметка, нали, не си осъзнат откъде идва и просто си вървиш по просто живота ти минава или по-голяма част от живота, в който ти просто гледаш да се опитваш, нали, за другите да е добре. А, а, Просто до такава степен си се отдалечил от себе си, че дори не знаеш и вече и какво искаш, нали. До голяма степен аз виждам себе си така. Да, и идва един момент, в който човек вече наистина не може и не иска така. Иска да Да. направи една радикална промяна, ама ако може всичко да изрине от себе си. Да. Да. А всъщност той просто пак трябва да се привиеме, М, което, нали, може да се случва с медитации, с работа с това вътрешното дете, защото всъщност от 18 плюс ние сме си възрастните хора, които са отговорни за как се казва, това вътрешно дете да се грижим сега сами за себе си, защото това, което сме получили, това, което са ни дали, е било също част от еволю... а, м, еволюцията на човечеството, било то на майка, баща или на всички други хора, които са ни съпътствали в живота ни. Просто а, до там са еволюирали в момента. И ако това същото нещо се е било случило примерно преди 2-3 поколения, тогава е щяло да бъде още по-ниско осъзнато, най-вероятно. Но точно това е нашата работа, да се осъзнаваме и да поемем отговорност сами върху себе си. Мен много често ми се случва да питаш някой какво искаш, аз не знам. Хората не си позволяват дори да се помислят какво желаят. това означава на голямо откъсване от себе си, според мен, защото да, и аз виждам себе си там в някои случаи да. А като знам какво е било в ранното детство, нали, когато си все още бил приет и след това откъсването, т.е. когато е било неприемането, наистина си има огромна разлика. И Да, оказва голямо влияние. не е така. И на всичкото отгоре това дава също едно чувство на срам и на вина, М, когато не сме достатъчно добри, защото аз съм правя нещо, се правя, но те се получават някакви дребни грешки се и в същото време пак не е достатъчно и това ме кара да се чувствам виновен. Та дори и да ме е срам. да. Те върват ръка за ръка. Не едно Да. по едно. Те са ръка за ръка. Да, и се получава тези състояния на тревожност и едно лично разочарование от себе си. Или от другите. Те, разбира се, и от другите се разочароваме, но нали, най-вече и от себе си, което всъщност всеки човек има потенциал и всеки човек има таланти, всеки човек има дарби и всеки може да направи това, което е вътре в себе, в него, да го заяви, докато всъщност не започне да работи в себе си, за да си ги преоткрие тези неща, които, или както обичам да казвам, просто да си ги спомни, да си, Да. да си ги спомни. М, Да. За да не се проявяват тези ментални симптоми, като себекритика, там да да. се перфекционизъм или това ниско самочувствие, което, нали, когато се нещо правиш, а пък то не е достатъчно,
Да, то наистина влияе от много страни и то става много, не е само. Тоест от едно нещо, колко много неща излизат и как се повлиява живота на човек, просто уникално. Да, точно така. И тогава избягваме предизвикателствата. Ето твоето предизвикателство от днес, примерно. Избягваме ги, защото може да се проваля. Може пък да ги изложат тези хора нещо, може да не успея, да не. Някакво не, може да е свързано и с някакви рискове и избягваме се предизвикателствата и оставаме се в тая зоната на комфорт, която искаме всъщност искаме да излезем от нея. Да. Не, не, на 100%. Наистина е така. Наистина е. То аз чакам за някаква промяна, искам да ми се случи и хоп, то ми се дава днес прекрасен ден. И накрая от една страна се вълнувам, от друга страна, нали, то е перфекционизъм. Да. А когато дори си позволим да направим нещо, какво се случва? Тогава непременно искаме одобрение. Ма М, наистина, добре ли е? Аз съм се справила, примерно, написала съм проект, написала съм нещо, приготвила съм някаква много вкусна вечеря, по-различна от каквато съм правила. Но, ама вкусно ли ти е? Ама как мислиш сега? Нали, примерно, търсим това одобрение винаги. Дали сега е достатъчно това нещо, което съм направила? Да, и ето пак идва от приемането, нали? Защото когато нещо си направил, не би си прият, то е, мисля, че изразяване на твоята автентичност и те просто не са я приели и после чакаме това одобряване цял живот, нали? И не вярваме, дори като ни каже, че много е добро или много вкусно, или чак, нали, то ние сме в съмнение. Да, точно. Огромно съмнение. И това е толкова изтощаващо и за мозъка, и за физическото тяло, и за всичко, че може да се стигне до хронична умора, човек е постоянно изморен, недоспан, уж се наспал 10 часа спал, ставаш все едно не си спал. И да, такова физическо изтощение, главоболие, мускулни напрежения. Да. Това са тогава симптоматиките на физическото тяло, нарушаване на съня. М. Аз си мисля лично, че това е едно от най-често срещаните явления, защото като кажеш на някой, вау, ти много добре се справиш с това, м, почти не съм видяла някой да не се съмнява в себе си. Нали? Много рядко така, някой, който е вече доста осъзнат и е работил доста върху себе си, нали, за да но в повечето случаи всички сме нали, от хората, които поне аз познавам и включително и аз съм в съмнение. Нали? Наистина. Да, точно. Или Липса пък на другото вяра. е също, другото, което също се случва. Ти получаваш одобрение от някой и ти Да. казваш, няма нищо. Как няма нищо? Ами нищо не съм направила, кой знае какво. Как нищо не си направил? Кой знае какво? Да, да, да. Да, то и оценката, и самооценката, и оценката пак тръгва там от приемането. М, Да, да. Да. Може и скоро да се разплача, докато толкова се препознавам в този разговор. Да. Ама не се притеснявай, аз съм била там. Защо не се притеснявай? Много, много дълги години съм била там. Дори не е толкова отдавна, от когато не съм там. Вече, ако се случи нещо такова, се го разпознавам. Казвам, да, да, благодаря. Но всичко това всъщност е много хубаво нещо, защото това е нашия път към осъзнаването, щом сме тръгнали по него и да търсим себе си, ние ще се намерим. Да. Тук взех сега картите МАК.
М. И докато се говорихме, си ги поразбърках. Но сега ще ти покажа. Да видим какво ще е твоята асоциация. Не знам дали се вижда добре. Да, да, вижда се. Аз обичам много цветове. Еми, при мен е по-скоро на освобождаване на всичко това, до което си говорихме в момента. То е спускане, излизане от тялото и освобождаване. Така поне аз ги виждам нещата. Добре, страхотно. Сега ще прочета какво пише и на картата. М. Времето прави нещата и събитията по-лесни и дава правилните ресурси, за да се справя с ситуациите в живота ми. М. Интересно, интересно. Еми, според мен е доста правилно за мен е това, което аз лично видях и което, нали, беше за мен като това, което виждам и защото от едно приемане колко неща се навързват и колко неща всъщност по какви ли не начини оказва това върху живота на човек. И И наистина, като гледам към тази карта, виждам точно това освобождаване на всички тези навързвания от неща, ситуации, вярвания и какво ли не, и освобождаване на тях самите. За да се стигне до това приемане Мгм. на себе си и на тази автентична част, която м, определено съм загърбила, има толкова прах, че... Да, но това е наистина много хубаво, че си тръгнала по този път и той се върви и се стига. Просто наистина си е доста работа, през която наистина по-лесно се стига през ментори, практики, нали, кой както се го усеща. Ам, Просто става по-бързо. М. Иначе аз лично съм изчела много книги, дори още в студентските ми години започнах да чета книги по тези тематики, за да, за да разбера защо хората реагират така. Ама какво съм аз? Защо? Ама хиляди въпроса имам все защо. И си купувах книги, които помагаха ми, да. Но всъщност, когато започнах да работя да се включвам в семинари, в практики, нали, аз сама, моите обучения, които съм направила по методите, които използвам, тогава станаха наистина трансформациите. Иначе аз я чувах тая информация, чета я, по 10 пъти ми се е случвало да чета едно изречение, разбирам думите, но не ги осъзнавам. М. Все едно не разбирам. То не е достигало до мен. А защо мислиш, че не е достигало съм? Смисъл, ти го четеш, но каква е връзката с неосъзнаването? Тоест, ти го разбираш, но неосъзнаването, какво имаш предвид? Де-факто разбираш думите, които сега Мгм. аз тези неща, които ги казвам тази вечер, и има, примерно ще има хора, които гледат, нали, този запис, те няма да разберат за какво говорим. Защо няма М. да разберат? Макар, че разбират български, всяка дума, която я казваме, е абсолютно достъпна за всеки. Но когато ти не си готов да тръгнеш към това Да. познание някакси вътрешно, то не ти резонира, не ти си тръгнал към това познание, но не си достигнал до тази степен, за да можеш да го осъзнаваш наистина. М. Да, сега разбрах какво имаш предвид, да. То едно такова противоречие се получава с подсъзнанието, с знанията, които чета и с това, което всъщност наистина съм преживял, са едно противоречие, което не ми позволява на някакъв си етап да го разбирам. М.
Да, Защото самото ми състояние, вибрация, енергия е на това ниво, в което аз не мога да направя още тези осъзнавания. да, И точно затова през медитативните състояния или през практиките човек има възможност да изпита това различно състояние и тогава си позволяваш вътрешно, подсъзнателно да вървиш към него, защото вече го познаваш. Това не е онова непознатото, за което хората говорят, но както има много хора казват, абе, къде се навъдихте толкова много практици и не знам си какви хора. Ам, Просто защото наистина времето е толкова а, пром- не, трансформативно и всеки има възможност в момента да направи своите бързи промени към себе си, за да живее един по-пълноценен живот в осъзнатост и реализация, в щастливи отношения, в това, което всъщност е вътре не сме си позволявали толкова много години. Просто поради, защо не сме се го позволявали, то дори не е само от нали, семейната среда, но от цялото общество, в което сме израснали и както се е случило. Но времената са други, е време за да. промяна. Така е, да. М. Но, да. И това ме навежда на мисълта как когато през годините човек, нали, с ментор или без, може би в самото начало всеки е тръгнал без ментор и просто нали, човек се развива до някаква степен, трупа опит и в един момент явно и ментора се появява, когато и самия човек е готов и вече всичките натрупани знания и опит и то просто човек придобива и увереността, за да направи и крачката към това, което трябва да направи крачката. Но в самото начало е това желание, нали, което идва от нас самите за да искаме тая промяна. И действително за някой отнема много кратко време, за някой отнема години и така и явно си има един момент, в който човек става наистина готов и започва да служи по начина, по който е необходимо да служи. И това е също така много интересно, но ето сега, както самата тема е това, че нали, се чувстваме недостатъчни, всичките тези неща, ето сега, както обсъждахме с приемането и тези неща, то си е един процес на изчистване, нали, на това да станем Да. готови за нещото по-голямо. Много Да, интересно. абсолютно, точно така е. И това, което аз всъщност в моята практика също много, много често ми се случва, е, че хората са забравили за душата и за духа си. И това тяло съществува само с едно физическо тяло и един мозък. И човек се чувства нецялостен. И когато направим такава практика, за свързване с цялата същност на човека, на дух, душа и тяло. Всякъде го пише, това не е нищо ново. Всеки Да, като отиде в църквата, примерно, също го казва. да, Но за себе си някак си не го осъзнава и все едно сме само едно тяло. Ма ние изобщо не сме само едно тяло, а си имаме и дух, и душа, да, които като не са заедно или в синхрон или някъде там вече се разхождат по пространството, знам ли аз къде, сме някакси нецялостни. ами, Което да, то е. целта, нали, сега на новото време е всъщност наистина да се завърнем към духовността, за да бъдем цялостни в материята, защото сме в този физически свят. Но не през борба, агресия или нещо, а през духовността да, и съзнанието да постигаме и да служим също на хората, защото всеки човек абсолютно служи по някакъв начин на другите. Било то през работата си, било през знанията си, през умението си, през съветите си, през
какво ли не. М, А другото нещо, което се отразява на обществото е, че когато аз не приемам себе си такава каквато съм, естествено и приемаме другите такива каквито са. Да, Тогава виждам всеки кой какво не прави. Аз не виждам кой какво хубаво прави, а много често е това и точно за това е, ако се забелязала, нали, о, виж ги тези хора тук, как са го мислят това нещо, вижте къде са оставили тази кофа, той къде са го преместили там, той какво казал, он какво рекал. А това всъщност е моето вътрешно неудовлетворение. Затова м, хората мрънкат. да, Което пък все повече и повече ни отдалечава от самите нас и от възможността да изразим себе си, и да бъдем успешни в отношенията си, в бизнеса, в партньорствата си. И наистина всичко тръгва точно там, когато аз успея да приема себе си такава, каквато съм. И аз първо ставам по-добър човек, защото онези чувства на неприетост, на вина, на нещо, недостатъчност, цяла палитра са. И когато приема себе си, аз оставам просто любов. И тогава приемаме света около себе си. Това наистина се постига лесно с тези практики за вътрешното дете, връзката с семейството. Рода е много важен. Там имаме толкова тези корени, които имаме към тях. И всички а, най-голямото богатство е това, което те вече са успяли да направят. Всъщност ние го имаме в нас. Но, примерно, ако родовете се отхвърлят или бабата какво направила, прабабата и там нататък задните поколения, със сигурност във всеки род има негативни и положителни неща, нали, негативните, които може да са не като кърмични на нас, но пък положителните са тези дарби и таланти, които ние ги носим в нас, но неосъзнато. И м, много често се случва, примерно, започнеш нещо ново да правиш и то ти е така от ръки, че идва. Кажеш, да, никога не съм го правила, пък отдаваме се. И точно по това нещо можеш да разпознаеш, че това е подарък от рода. м, Някой някъде, някак се е занимавал с нещо подобно в тази дейност и ти никога не си го правил, но пък виждаш, че се отдава. интересно. Да. Защото не случайно се раждаме точно в това семейство. Точно при тази майка, точно с този баща и точно с този род. Защото имаме какво да се преработим за себе си и има какво да осъзнаем, да променим. А най-важното е наистина, че когато ние го правим това за себе си, всъщност подобряваме състоянието на нашето семейство назад и кармичните отношения в рода назад. А пък още по-хубавото е, че изчистваме пътя за нашите деца. Което мисля, че е най-голямата мотивация да работим върху себе си. Така е, да, на 100%. Да. Аз си мислех, сега мога да ти споделя. Там да видя къде го записах. Дори днес ми дойде тази идея. Искаше ми се нещо да направя и сега ще го- да, и направих така, измислих го така, че и то защо? Само да го отворя.
Защото много често пък и семейните събирания по Коледа, макар и да са изпълнени с очакване за топлина, радост, често носят със себе си точно тези предизвикателства, които усещаме какво се е случвало и за нерешени конфликти или кой както е преживял в семейната среда нещата. И заради това реших да направя едни срещи, може би като вебинар, 5 срещи измислих преди Коледа, за да се подготвим за Коледа и семейните събирания, за да може наистина човек се наслади и да приема тези неща, като ще има нали, много практики за вътрешния мир, медитации, визуализации, а, най-различни методи, които са дошли при мен. Как да създадем личните си здравословни граници, но пък с респект и с любов към другите. Ето, например, за първия ден, не знам точно дали да е всеки ден, 5 дни подред ли да го направя или просто не. Ще има през няколко дни ще бъдат. Това точно още ще го измисля. Но в първата среща ще направим осъзнаване на емоциите и старите рани. Във втората среща, нали, всичко ще се завършва с преработки и с практики, за да се свържем с себе си и нашата си духовност. Във втория ден ще работим за създаване на лични граници, за да се научим да поставяме граници с любов и уважение, а не така. И за да го имаме това приемане. Третия ден изграждане на вътрешния мир, нашия си вътрешен мир, защото аз когато го имам това нещо в себе си, този вътрешен мир в себе си, тогава много да не казвам трудно, може някой да ме разклати от реакциите си и да ми натисне бутончетата. Да. За четвъртата среща съм предвидила темата приемане и благодарност. М. И последната ни среща преди Коледа ще е създаване на празнична магия. Може човек наистина да се наслади на тази Коледа. И понеже е декември месец и аз някак се си го... В смисъл, не ми дойде така отвътре да поставям някаква определена цена. Просто ще го оставя на всеки от участниците, който иска да участва в тези 5 дни, да си направи собствена оценка и в такава, като дарение към мен а, за това, което ще изработим и който както си го усети и се прецени просто за себе си. Да. И което още е по-важно, за да можем да се настроим след Коледа за новата 25-та година и да сме преработили точно тези семейни неща, които всъщност се ни дърпат назад и се случват нали, тези емоционални състояния. Защото 25-та година е още по-трансформираща и трябва да сме подготвени да вървим напред. А, как, а каква е продължителността на всеки един ден от вебинара? Предполагам, че няма да бъде по-малко от час и половина. Колкото и М. да си искам да помисля за час, Да. но предполагам, че да, около час и половина, за да може да се изговорим нали, тематиката и да си направим практиките, да има резултат от това, което сме направили. Да, така. Благодаря за споделянето. Много е интересно човек, докато слуша,
как нещата идват и разбираш и осъзнаваш всъщност откъде е започнало това с, така, с неприемането и на това да се чувстваш недостатъчен или че не е достатъчно, или че да, по темата. Да, абсолютно. Може би още нещо, което мога да споделя е, че когато се родим от 1 до 7 години, децата съществуват в едно такова по-тета състояние, през което е абсолютно време на приемане, в смисъл на попиване на информацията, на примера, който виждат. Абсолютно попиване, попиване, попиване. Може да се случи така, че нещата не са били върху нас, неодобрени, но просто като пример това, което сме видяли или сме усетили като енергия, чувства, емоции в семейството, също да ни е рефлектирало. Да. Защото това са наистина, ето, нали, не на празно е тая поговорка, а първите 7 са най-важни. Точно заради това са най-важни, защото значи, първата година такова развитие в човешкия организъм изобщо няма през целия живот. Това, което се случва от деня на раждане, нали, до 12 месец, до първата годинка. Това е толкова интензивно развитие. И до 7-та година просто самото състояние, в което децата живеят, е в това пълно приемане на света такъв какъвто е. С чувствата му, с емоциите му, с всички неща. И да, след това от 7 до 12 години минават малко така по-в алфа състояние, което е между едното и другото. И от 12 години нататък сме се тук здраво стъпили на земята и приемаме външния свят. А, но истината е, че когато ние станем на 18, сме възрастен човек и имаме оттам пълния потенциал да променим всичко това, което сме преживяли преди това. Просто да се порасне това вътрешното дете и то ние трябва да се го преработим. Да, както и приемането, разбира се, на семейството, на майката, на бащата, независимо какво се е случвало и в рода, защото само това, че са били причината ние да дойдем да се родим, е достатъчно, за да им бъдем благодарни. Това е напълно достатъчно. Гледам те как дишаш, дишаш. Аз вече ставам така доста емоционална и си давам сметка, да. Дори когато нещата не са изговорени, не са и ние наистина попиваме всичко чисто емоционално. И да. Да. Чакай да направим една кратка практика, да не те оставям така. Си остава тук телефона да не. Можеш да го... Да, смисъл, направим повече. Мисля, че може да бъдеш с отворни очи, както го усещаш. Дишай, издишай. И може да повтаряш след мен. Аз приемам и признавам Приемам и признавам всички тези в моят род и във всички мои прераждания, всички тези в моят род, във всички мои прераждания, които са чувствали, които са се чувствали отхвърлени. които са се чувствали отхвърлени. Поеми въздух и аз им давам място. И аз им, и аз им давам място. Кажи ми как се чувстваш. И
леко като замаяна се чувствам. Думата отхвърлени така беше доста силна и някак си аз се почувствах като отхвърлена, като един вид, нали, като съм била неприета, се Мгм. почувствах като отхвърлена. Добре. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам всички тези в моят род, всички тези в моят род, всички мои прераждания, всички мои прераждания, които са били които лош са били, пример, които са били лош пример, които са критикували, които са критикували, които са били агресивни един към друг, които са били агресивни един към друг, дори и физически. дори и физически. Тише, издишай. И аз им давам място. И аз им давам място. Как си? Как се чувстваш? И усетих много силна енергия, обаче не знам точно как да я опиша тая енергия в ръцете, в дланите, в пръстите. Не знам дали е като се събуждане или като на... Не съм сигурна, като... но беше така като доста агресивна енергия, бих казала, бих я определила. Мгм. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам всички тези в моят род, всички тези в моят род, всички мои прераждания, всички мои прераждания, които не са имали достатъчно думи, които не са имали достатъчно думи, които не са успявали да подбират словото. които не са успявали да подбират словото, И когато свършат думите, и когато свършат думите, те са реагирали с ръцете си. и са реагирали с ръцете си, Те са нарушавали личната воля и пространство на хората. те са нарушавали личната воля и пространство на хората. Поеме си въздух и аз им правя място. И аз им правя място. Как се чувстваш? Но така пробуждания в лявата част на гърдите. И, имам такива виждания като агресия в крещене, но повече на мъж към жени, към жена. А, Кажа нещо като къде е в рода. И, и както ти каза, то просто точно това е виждането ми, което виждаме, нали, след крещенето, то наистина идва и посягането физическото. Да. Аз приемам и признавам Приемам и признавам всички тези в моят род, всички тези в моят род, всички мои прераждания, всички мои прераждания, които са наранявали любовта на хората до себе си. които са наранявали любовта на хората до себе си.
от слабост. от слабост. И аз им правя място. И аз им правя място. Как се чувстваш сега? Не много добре. Долната челюст започна да ме боли. И виждам, че дори човек си е заминал така от нараняване, физическо нараняване. И виждам жена, която плаче. Мгм. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам всички тези в моят род всички тези в моят род и всички мои прераждания, и всички мои прераждания, които са се правили на Бог, които са се правили на Бог, които са отнемали човешкия живот, които са отнемали човешки живот, заради тяхната мисъл за справедливост. заради тяхната Мисъл за справедливост. мисъл за справедливост. Тише, тише. И аз им правя място. И аз им правя място. Как си сега? Сега съм малко по-добре, но виждам само тази жена, която оплаква детето си, което си отишъл в резултат от дева на бащата. Мгм. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам всички тези в моят род всички тези в моят род и в моите прераждания, и в моите прераждания, които не са били осъзнати, които не са били осъзнати, които са пили алкохол, които са пили алкохол, за да забравят собствената си болка. за да забравят собствената си болка. И така са причинявали още повече болка. И така са причинявали още повече болка. Аз приемам и признавам Аз приемам и признавам всички тези в моят род всички тези в моят род и в моите прераждания, и в моите прераждания, които чрез агресивността си, които чрез агресивността си, жал и немощие жал и немощие са отнели детски живот. са отнели детски живот. Дишай, дишай. И аз им давам място. И аз им давам място. Как се чувстваш сега? Чувствам се много по-добре, но се чувствам свързана с тази жена, която е оплаквала детето си и я виждам и се не я гледам. Сякаш
се опитвам да й помогна. Мгм. И аз М, тук и сега И аз тук и сега осъзнавам съзнавам моята лоялност към жените в моят род, Съзнавам тук и сега моята лоялност към жените в моят род, към тяхното страдание, към тяхното страдание, към тяхната болка. към тяхната болка, Към това, че чувстват, че са загубили женската си същност, женската си сила. това чувство, че са загубили женската си сила. Дишай, дишай. И аз им давам място. И аз им давам място. Как се чувстваш сега? И по-добре, сякаш сега я виждам, обаче с периферията. Знам, че е там, но сякаш някак съм се обърнала и я гледам така периферно. М, Един вид нали, отчитам какво се е случило, нали, страданието и всичко, през което е минала. А, Баба ми, една от бабите ми. А, но сега с изказването се обръщам към нещо по-голямо. Хм. Добре. Сега можеш да кажеш аз и твоите три имена на ум. Да, да. Си позволявам и си разрешавам Си позволявам и си разрешавам да живея моят собствен живот. да живея моят собствен живот. Аз съм благодарна Аз съм благодарна на всички жени от моят род, на всички жени от моят род, за цялата опитност, която са ми дали. цялата опитност, която са ми дали. Дишай, издишай. Но аз тук и сега Но аз тук и сега решавам и заявявам категорично решавам и заявявам категорично да живея моят собствен живот. да живея моят собствен живот. Дишай, издишай. Как се чувстваш? Като говорихме преди за вътрешното дете, аз не мога да ти опиша как се радва това дете вътре в мен. Такова танцуване без определени стъпки, нали, без определен такава радост. Сега кажи аз и твоите три имена на ум. Аз Си позволявам и си разрешавам си позволявам и си разрешавам да бъда точно този човек, който е точно този автентичен човек, който съм. точно този автентичен човек, който съм.
Аз приемам любов и дарявам любов. Аз приемам любов и дарявам любов. Аз приемам и признавам моите знания, умения и дарби. Аз приемам и признавам моите умения, знания и дарби. Реши. Аз си позволявам и се разрешавам. Аз си позволявам и си разрешавам. И от този момент И от този момент аз съм себе си. аз съм себе си. Как се чувстваш? Чувствам се. Просто е едно такова уникално чувство да се прегърна, да... Това аз не знам дали може да се опише с думи. Е, То, не знам, мисля, че думите не стигат да се каже как просто да... Едно никога не е било това отделяне. мгм. Едно... Аз приемам моя дух, душа и тяло в едно сега. Приемам своят дух, душа и тяло в едно сега. Дишай сега дълбоко и ги приеми. Е, как си сега? Цяла. Тялото, това, което аз виждам е, че дори и ангелите празнуват с мене. Те А да винаги се са с нас в нашите практики. те празнуват за това, че съм се върнала в автентичността си, в начина по който съм била изпратена да бъда. Просто уникално, просто... И нека моята душа И нека моята душа вземе точно толкова от тази сесия, вземе точно толкова от тази сесия, колкото на нея е необходимо. колкото на нея е необходимо. И аз си давам време, място и пространство, И аз си давам време, място и пространство. любов, вяра и светлина, за да се прояви. Любов, вяра и светлина, за да се прояви. Тишай и стишай. Благодаря ти. А, ам, Не знам дали е много да кажа, но просто аз просто исках да това, което ти направи с мен сега, просто аз исках да ида на пода и просто е така
Да дам един огромен поклон. Просто такова О, ми е усещането. благодаря ти. То не знам дали думите са достатъчни, не знам дали дори е човек нужно да го вижда, то просто се усеща в тялото, то просто е усещане, то просто е толкова силно, че просто ти го усещаш как нещо толкова дълбоко и уникално се случва, че просто то емоциите сами говорят сами по себе си. Просто е М, уникално. Много ти благодаря. Аз съм тази, която... И аз ти благодаря. Наистина благодаря ти, че се довери и се съгласи да минеш този процес. Благодаря ти, че ми позволи също така да бъда част. Просто по-голям дар от това. Много ти благодаря. И аз ти благодаря. Това се получава, когато човек започне да си позволява и да се включва и да работи върху себе си. Наистина е това. Да. И най-интересното е, че независимо дали правим индивидуална сесия или нали, в група, когато съм свързана, когато се свържа с божествените сили, с полето, идват точните практики, които са точно за тези хора сега и те са винаги различни. Да. Бе, това е едно доверие, наистина доверие и желание. Просто съм абсолютен проводник и се доверявам на това, което идва при мен и го предавам. И тогава наистина са уникални резултатите за всички Да. и за тези, които ще го гледат също, защото то си е заредено с тази енергия. Аз винаги включвам и рейки в включванията, които правя. Така че всеки, който го гледа абсолютно по същия начин и ако е това също негова тема, Да. ще има неговите резултати. Благодарение на теб и твоето включване ще помогнеш сега и на други хора. Всеки го се осъждава наистина, но наистина истината е ние да си го позволим наистина. Да, Защото аз вярвам, че всеки вътрешно иска да е щастлив и заслужава да е щастлив. И наистина само това е пътя, като поправяме нещата вътрешно и за да го видим това щастие да. И и да това го наистина, усетим. да, и това наистина ни е право по, по самото ни раждане да бъдем наистина щастливи и любов. И всеки от нас може да го постигне това. И ние вървим натам. Да, Просто са си процеси, но с всяка стъпка се заслужава. така е. Е, аз съм доказателство днес. Благодаря ти за това, наистина. Благодаря. И аз много ти благодаря. Много, много просто. И аз не знам, думите просто са недостатъчни в момента. Просто за това човек трябва да го наистина да го изпита. Да. Сърдечно благодаря. Благодаря ти много. Благодаря. Благодаря ти. Хубава вечер и до Хубаво скоро. вечер. До скоро. До скоро вечер. Благодаря ти. Благодаря.
Благодаря. Сърдечно благодаря. И аз също. Чао, чао. Чао.